Българска агенция по безопасност на храните засилва контрола по заведенията и търговските обекти на нашото Черноморие. От днес инспекторите ще проверяват заведения за обществено хранене, включително и тези в хотелските комплекси. Времени, сезонни и подвижни търговски обекти, търгуващи с храна или предлагащи кетеринг. Ще се следи за происхода и подходящото съхранение на суровините, с които се работи, сроковете за съхранение, правилното етикетиране, както и дали са спазени всички изисквания за предоставяне информация на храните на потребителите. Повишено внимание, поради противоепидемичните мерки, ще се обърне и на условията за измиване и дезинфекция на инвентара, подходящото работно облекло и личните предпазни средства. Ще се наблюдава също и дали всички служители притежават редовно заверени здравни книжки. Проверките ще продължат до края на сезона и, при необходимост, ще бъдат извършвани съвместно с други контролни органи.